И днеска ще учим с моята машинка как се прави bunnyhop. Bunnyhop с mountain bike или каквото имате под ръка. И днеска съм с тая каска, обикновената, не с каската за downhill, защото няма смисъл да я слагам нея. И общо взето е тук на средата на тая пътека. Ще се намеря някакви различни по големина дървета и ще се учим как се прави bunnyhop. Надявам се да стане за няколко часа, ако да не я кажа за един ден. Но горе-долу усещам, че уменията ги имам, но просто преди малко пробвах при самото скачане. Те просто трябва с точност да се отлепи предната гума преди дървото или там нещо, което се прескача. И това е най-сложното нещо. Другото, което е стойката. Самото тяло да отидем напред. След малко ще го обясня по-добре в клиповете. И това е общо взето. Let's go! Като за първи опити, това мисля, че се получи. Не знам от коя страна го направя. По принцип трябва още по-рано да се избере място, но тъй като там има пейка да си поставя хубаво камерата, ми е по-удобно. Значи, като се вдига предницата, трябва тялото да отиде напред и тогава задница. Предницата и с цялото по-добре от тази страна. Това се опитвам да направя. Значи първо вдигаме предницата, изправяме тялото и тогава задницата. А не с краката да скачаме на
Pa po pružinkah. Не съм много сигурен дали това е правилно. Обаче залагам на повече мотивация тук. Сложих двечки по-широки. И мисля, че тук е с малките по-няма да стане. Значи с малките почваме първо. Обаче после за повече мотивация с големите. Как и на тези сухите дървета няма как да наръвним капалата нещо, да изкривим. Така мисля. Да тренираме. А не така. По-рано така скачам върви. Така. Обаче ние се опитваме да направим друго. Върво предницата, после това. Тогава става голям скок. Вторите са между другото 180 и отпреде 180 вилката. Съм ги намалил на средно. Мисля, че няма нужда от...
И така, хора, това беше от мен днешното видео. Предполагаме кратко. Значи ще го направя кратко, но всъщност тук поседях повече от час и нещо. Не мога да кажа с точност. Но мога само да кажа, че тоя Bunny Hop или каквото и да е било, свързано с колелото, няма как да се научи за няколко часа или за един ден. Просто може човек да позадобре и да стане по-добър. Но тези неща изискват доста време. И така, трябва да спра да говоря, понеже тук е настилката доста хлъзгава, кално. И съм на другата каска съм и тези малчетата за камерата да я закрепя, но тъй като днес снимах отстрани, не съм я вземал фул хелмета, а и не ми трябва за тия неща. Тя е по-скоро за спускане. Ето кончетата горе, кончетата, горичката, природата. Общо взето неща все за мен. А сега е време да ходим на разходка с децата. Сега толкова тренировки за днеска. Еми, въпреки конкуренцията в днешно време, надявам се някой начинаеш да му помогна с този клип. Макар че в YouTube е обяснено от още по-големи професионалисти подробно, от професионалисти подробно. Но въпреки това реших да се направя клипче. Е така, за кефа. Ами, чао, до следващия път.